Здравейте, приятели! Днес ще си покажа моята лабубу пред вас. Ето го. То ми се падна мистериозното. Да, Дудо! Дудо! Как се казваше това лабубу? Как се казваше? Как? Сечери. Да, сечери. Мистериозното ми се падна, приятели! Да. Ето това, то беше свалено от него. Аз си мислях това, защото е гривничка и е подарък за нас. За мен, де. Малко енергия. Да. Слагам си го на гривната и само влизам на кутията. Че това не е за хора, за гривна, подарък. Не само гледам, защото това е гирланд. За лабубото. Сърчице слагам го. Мене ме е страх, че да го слагам, защото той има такава голема глава. Такава голема глава. Слагам го и не се скъсам. Разбира се. И само към него си имаше връзка. Да. И, приятели, много се радвам, че си имам лабубу. И да, сега това го качвам в YouTube и ще си го покажа за колко. Мисля, че нека да събереме на това видео 10 000 лайка или 69 000 лайка. Или пък само 59 лайка. Аз много не давам, само си мисля. И да. Ако това сега си имаше дрежки, деле много ще се радвам. Ако намерим неща за лабубата дрежки, ще му купя такъв голем шкаф, бял, такъв, който тук. Тук. Ще му купим, ще го напълним с цели дрехи. И ще го обличам всеки ден. И да, ще ги перем дрехите му. Разбира се. Това ми е лабубу. И трябва да се грижа много за него. Да, в TikTok казва, защото в лабубото имат камери, нещо си такова, ама не е вярно. Аз не вярвам. Ето. Вижте тук само точката. И какво като ни гледа? Може да си мърда очите. Или пък базикам се. Знам, страшно е и вярвам. Разбира се, че вярвам, аз си направих майтап. Вярвам. Ето. Как така да си мърда очите? Но, пък е сладко. И аз си мислях, сега ще ви кажа как си го взех това лабубу. Отивам до магазина аз. Да ходим да си купя баничка, нещо сладко. Отивам и само го гледам това лабубу. Чудим се сега да го взема ли. Такива. Даже ги изядох. Ето такива. Чудим се сега да си го взема или да не си го взема. И само видях, защото е мистериозно. И само се сетих, защото това се казва сечери. Да. Взимам си го сечери. Няма да си го кръста сечери. Си го скръстя лабубото Габи. Не. Лабубото Буба. Да, Буби. Да, Буби. Отивам да си взема Буби.